И здравейте в трети епизод на Майнкрафт България с Михайла. И продължаваме с евентите. Един пише дали тук ще има евент. Мале, знаеш ли, телепортнах се до това ABBG и ми пише Мишка 16 ми искат спа. Какво ти искат? Не всъщност аз му искам. Добре. Аз имам 24 саплинга, искаш ли? Да, аз имам 12. Ела. 36. А ти снимаш ли? Да, Колко време? 2 минути. 3 минути вече. Много е скучно тук да чакаш долу. Искам да се телепортна до някой. Еми той аз... О, бати якото! Кой ли ще спечели? Какво? Ти жажа баба. Не. Оф, толкова е скучно. Нали, тя чакаш. Люси падна. Люси падна. Остават двама. 3, 4. Ладно. Забравих в края на миналия епизод да се покажем. Така че... Ето, сега ще направим едно селфи да се покажем. Не, в края на този клип обещавам вече. То свършат евентите, ще се покажем всъщност. Това иска да каже той. Аз съм Брашчо. Ама, аз ще ще си спра клипа на пауза, като се показвам, защото не искам да се показвам. Добре? На клип поне да. Не се показвам. Ще направя специален клип с лице. Аз вече съм направил. Ама не днес. Сега ще покажа едно съобщение. I love you! Арме махи се от коле. Bye, Quario. Bye, Quario! Да, знам, аз го видях вече, нали ти го прочетох? Да, от Quario. Значи, Quario, който е администратор, е написал това. И е сложил розички. О, мага! Той е лети! Да, ама той не играе. И аз не мога да летя, защо? И ти можеш да летиш, ама трябва да ти позволят. Айде! Ей, най-накрая един падна. Айде! Ау, още един! Още 4 мисля, че. И спре на пауза. Ай! Ще спре на пауза, докато всички паднат. Айде, че. И върнахме се след паузата. Сега да отидем в нашата къща за разглеждане. Ето нашата къщичка, скромна къщичка, портал. Взели са ли нещата? Взели са шугаркейна. Кой? Не знам. Или е бъгнало, или някой го е взел. По-скоро някой го е взел. Я излез отгоре. Чакай. Аз ще излезам, чакай. Да, отворено е. И е щупено това. Да. Обрали са ни. Имам идея. Взимай кола и го слагай. Тук го слагай. И няма никой да разбере, ние ще си знаем, че е до това дърво. Добре, айде, давай. Слизай, аз да го сложа. Слизай. Виж, ти можеш така. Не мога. Давай. Мисля, че мога всъщност. Не мога. Мога бе. Ей,
Не до блокчето точно. Айде така по средата. Е така. Запа нищо не стана. Абе нищо. Що? Може да са ни щупили това влака. Видим. Ти къде си? Тук съм. Ами ли скина? Я да видим да не са ни откраднали нещо друго. Ето не мога да си откраднали нищо, защото ние сме си заключили всичко. Да. Чакай! Да, вярно, не са. Сигурно, ама са ни обрали тук. Добре, че заключихме това. Това. Ох, майко, добре, че. Чакай да ми го вземат. Добре, че го затворихме. Слагай шугар кейн. Нямам повече. Аз му. Тук съм след паузата. Малка пауза. Много малка. Така. Слайм спаунър. Вау. Имам идея. Каква е? Да сложим там куба. И може да не ни да знаят, че е там. Ние ще си знаем, че е тук. Добре. Обаче чакай, имаш ли още дърт? Чакай. Имам. Чакай. Аз сега ще направя едно хитро нещо. За да не го щупят и да разберат само, че сме тъпи. Просто ще сложа още дърт, за да си помислят наистина, че сме го закопали. Е така. Виж. Къде си? Запуши го. Просто трябва да сложим стълби. Или да си направим друг вход. Или по-направо изобщо да не излизаме, само да се телепортваме до спана. Чакай, кучето, чакай. Освен за дърво. Добре. Сори, ама след малко трябва да вечерям, така че трябва да приключвам с клипчето, така че благодаря, че гледахте, дано сте се забавляли и чао!